Най-после. Няма ли вътре? Няма. Няма. Няма, ще са ми гладни. Нищо, документирам си тук какво съм взел, че съм взел от сервиза на Крива спица инструменти. Евала на клуба, че имаме инструменти. Това е част от резултатът от днешното почистване. Казвам част, понеже Тончо имаше работа и си тръгна малко по-рано. Той взе в колата, мисля, че 2 или 3 чувала боклук взе, ако не и повече. Близо 15 чувала по-късно пътеката е долу-горе чиста. Бих казал големи благодарности на Тончо и на Косо, че дойдоха днес да чистят. Разчистихме както боклук, така и съчки по пътеката. Това е началото на пътеката. Както виждате е леко мъгливо. Тук чистихме малко и след това, който се откри доста по-добър вариант за включване. Няма 5 метра след това, което показах миналия път, има пътека. Тук пак падна чистене. Доста чистене имаше тук в началото. Тук покрай този храст имаше доста чистене. И сега направо пътеката пак се включва в нашата пътека, но тук завиваме надясно. Ще сложим табелка на храста, че се завива за табелата, като сме готови. Ето, изчистили сме, изрязали сме. Супер много. Тук е магистрала.